както виждате, асфалтовата настилка е изключително амортизирана, което е предпоставка за инциденти и за да осигурим безопасността на движещите се МПС по моста, се налага да правим този, бих казал, по-скоро авариен ремонт, защото ние подменяме само най-горната част от асфалтовия пласт на настилката, и то само там, където има нужда, но в тази наклонната част на моста виждате, че е изцяло амортизирана. Ще бъде подменена, бих казал, по-голямата част от асфалтовото покритие. В по-ранната част на моста към границата са по-малки нарушенията. Там ще бъде само на места закърпено, където има необходимост. Изискванията за асфалтовите настилки, за магистрали, за първи клас пътища, към които спада и това съоръжение, е съставката на една от компонентите в съставката на асфалта да бъде полимер модифициран битум. Той е по-специален, който гарантира по-добро качество на самото асфалтово покритие. Основният ремонт сме на финализиране на проектирането на основния ремонт, тъй като това ще бъде един много тежък ремонт, който не е правен от както е пуснат в движение моста през 54-та година. Между другото, днеска има рожден ден, 68 години прави моста. И тя включва подмяна на самите бетонови елементи между колоните. Или това е основата на този асфалт, върху който стоим. Като те са елементи са по два за всяко едно платно на движение, така че когато се отвори едната част от едната страна, няма да се затваря изцяло моста, движението се осъществява в другата лента, съответно ще бъде сигнализирано, предвижда се светофарна уредба, но и това е един процес, който ще продължи доста във времето.